Добре, така. Сега искам да ви покажа един малко по-сложен сетъп, който вече е с, да го наречем, mass hosting. Така. Имаме local recipient maps, което са, кои са ни local юзерите на машината. И тук това са ни... Казвал съм, че ще използваме прокси, че ще използваме Unix. Малко по-стар е тоя конфиг, разбирайте по-стара версия на PostgreSQL, но в общи линии същата работа. Ще използваме Unix и ще използваме пасвърда файла с имената от там. И след това ще следваме alias maps, които имаме дефинирани някъде по-надолу. Така. SMTP банера, който е сложен, както ви показах, header checks имаме дефинирани, като тук е regex, реално тук в по-новите версии на postfix, тук ти ми пише pkre, просто ме е домързял да апгрейдна на по-стара stable версия съм. Relay домейните. Сега аз тук всичките домейни съм ги сложил в PostgreSQL, по проста причина, че не искам домейните, които аз имам, да ги описвам в текстови файлове. И направо в Postgre, конектвам се, добавям си още един домейн, махам домейн, няма нужда да ребилдвам абсолютно нищо. Postfix-а ми всеки път, когато проверява даден домейн, се връзва към Postgre и прави едно query. Тук нека да разгледаме това query как изглежда. Ето ни този файл е конфигурацията. Значи, прокси PGSQL. Казваме, че ние трябва да се вържим към PGSQL, като конфигурацията за PGSQL и query-то, което трябва да направим в Postgre-то, се записва в някакъв файл. Ето ни файла, това е конфигурационния файл за това нещо. Така, сега, само че тук е SQL 2. Ето ви го тук. Имаме някакъв юзър, който използваме, паролата за този юзър да се авторизираме, на кой хост да се вържим, към коя база и какво е query-то, което искаме да изпълним, като това тук е prepared statement. Този процент S ще бъде подменен с домейна, който в момента е бил подаден за ръцпътато. В случая. Виждате цялото query. Тоест, колкото и сложно да си направим базата, ние можем да си напишем query, което да направи съответното нещо. Сега ще разгледаме и други подобни казуси. Така. Mailbox домейните. Нека да разгледаме и това нещо. Так, ще забележите, че навсякъде всичките SQL файлчета, това нещо, юзър, парола, хост, database name си остават. Следващото нещо вече ви е самото query, което е различната част. Така, в случая, забележете, че query-то е почти същото като горното. Select domain, from domain, where domain, %s, and разликата тук е backup mx. True или Active 1. Това са различни стойности, които имаме колони в същата таблица. Така. След това, нека да разгледаме alias мапите, като забележете, че alias мапите са три мапа един след друг и всичките са от Postgre. Просто съм искал да направя три отделни query-та и нека да ги разгледаме сега. Virtual alias maps, domain maps, catch all maps. Така. Тук това, което се случва е, че вече имаме подадени малко повече неща. Първо имаме select някакво друго поленце от две таблици правим join тук, където домейна е съответно домейна, който е подаден. След това имаме юзера е бил това нещо, конкретното с маймунскла, конкретното с таргет домейна, с и alias active true и alias domain active true. Ето това е query-то, което правим. Това не е само за първото нещо, alias domain maps. След това имаме alias mailbox maps. Първото ми беше само alias maps, което ни е sender адреса, го проверяваме.
След това ни е Domain Maps, след това Mailbox, Virtual Alias Domain Mailbox Maps, където тук правим подобно нещо, но с мейлбокса на човека и накрая го правим с catch-all-а. Така, catch-all-а какво прави? Проверяваме дали имаме тук, с това последното query, проверяваме дали имаме някакъв юзър, който трябва да получава почта за всички несъществуващи имейли. Представете си, някой изпрати на имейл, който вие нямате дефиниран в конфигурацията и вие искате да получавате тая поща. Това най-често е спам. Обаче може да имате и следния казус. Може да си правите, може да си направите един домейн с звезда atexample.com и да се регистрирате на всеки сайт с site name atexample.com, site2example.com. Да си правите каквито искате имейли за всеки един сайт, на който се регистрирате. Тези всичките имейли не ви трябват. Реално можете по този начин, вместо да креитвате постоянно имейл адреси, на всеки да сте му дали фейк адрес и в един момент отзнанието, като не ви кефи даден сайт да ви праща повече поща, може да кажете, ами той имейл адрес, дето съм го използвал за този сайт, при себе си да му кажете блокни го, да ми повече не искам да получавам поща за него. Разбирате? Което е готиното в случая. Така, тук това нещо го виждаме с Postgres. Нека да разгледаме още мъничко в main цъфъто. Какво имаме? Transport Maps. Да, това е интересно. Нека да го погледнем. Cat Transport. Така. Аз съм сигурен, че съм пипал по това. Аха. Strings. Transport TP. Интересно. Cat SQL 2. Transport Maps. Добре, затрил съм си го. Идеята е, че за всеки един юзър вие може да дефинирате транспорта му. Дали да бъде local, дали да бъде remote, дали да бъде reject, дали да бъде MMTP, SMTP, какъв точно искате да бъде транспорта, базирано на имейл адреса. Както виждате тук, в случая даже го избираме като домейн, където домейна е съответното нещо, което има записано. Освен това, така. Можете да кажете, мен най-често ме радват тези две неща в транспорта, Virtual и Relay Transport. Може да кажете, че този имейл адрес, само този имейл адрес или само този домейн целия, сте го преместили през друг мейл сървър. Това е с Relay Transport. И само за този му казвате, че той вече не е Local Transport, ами е Relay, еди кой си сървър. Това е много готино, когато искате да вкарате даден на площа да не се сервизира на сървъра, който ви е в интернет, с интернет с IP, а той да получава площата и този домейн да, само този домейн от всичките ви примерно 150 домейна, които хостите на този мейл сървър, само този домейн да отива на друг мейл сървър, който по принцип няма интернет. А този сървър ви се намира по средата, т.е. имате следната ситуация. Имате една машина, която има интернет, която има връзка през 192.168.0.0.24 до другата ви машина, която е MHX-а за тая поща. Защо ви трябва такава ситуация? Нали, тук, примерно, имате някаква IP, което ви е 31.12.12.13. Това е IP-то на мейл сървъра тук. Защо може да ви трябва подобно нещо? И представете си, че този сървър, където трябва да пристигне пощата, има много критична клиентска информация. Той трябва да обработи тия неща, обаче не трябва да бъде достъпен в интернет. Той трябва да получи пощата за това, че даден клиент се е регистрирал, примерно, или някаква друга поща, която е нотификация за вашата система, но в същия момент не трябва да има интернет. Точно такава ситуация се получава, където тази мрежа е тук, се нарича демилитаризирана зона, ДМЗ, и в нея има сървъри, които имат интернет, не като този, има сървъри, които нямат интернет, като този. И този може да
му пристигне трафик само от сървър, който има интернет. Но този самия той няма интернет и не може да има интернет. Т.е. той не може по никакъв начин да се свържи с този IP адрес, примерно. Така. Това е едното. Virtual Map-а е, може да я кажете, че искате да бъде, да смените вместо за този домейн, вместо Local Transport или някакъв Remote Transport, да използвате Virtual Transport, т.е. да се вживява Virtual адрес маповете. Така. И тук имате различни начини за маркиране на тия неща. Нататъка, да продължим с мейнцъфъто. Тук надоле. Така. Следващото нещо, което трябва да настроите, е вече тук стават по-сложните настройки на вашето SMTP. Много спамери, просто не изпращат Hello или Echo командите на SMTP сървъра. Ако сложите само това Hello Required и ви падат всичките такива недъгави спамански сервиси и нямате проблеми с това. След това може да кажете Hello може да им бъде изпращано от мрежите, които аз съм разрешил, от Authenticated юзери, или ако съм проверил аксеса, което след мъничко ще ви го покажа, с хеш Hello Access, искаме да реджектнем абсолютно всички хелота, където не мога да... Хелото ми е пратило само някакво име, а не Fully Qualified Domain Name, т.е. Full Host Name. Пратило ми е example вместо example.com. Разбирате, това пак спирате някакви тъпи спамери. Последното нещо, което е написано тук е Reject Unknown Hello Hostname. Това е когато сървъра, не, вие сте му дали на SMTP сървъра hello.example.com и SMTP-то прави проверка дали може да резолвне example.com. И ако не може да го резолвне, директно ми казва, аз не ме интересува другите команди, които ще напишеш, чао, до тук беше. Ще знаете последното нещо, колко много мейл сървъри го капват заради него. Много често, точно защото клиент изпраща поща, т.е. под клиент разбирайте Windows-ка машина зомби с троянец на нея изпраща спам. Тя няма дефиниран хостнейм, който да може да се резолва и IP, което има reverse хостнейм, това е едното. И второто е изпраща тя домейн, който не се резолва, разбирате? Домейн, който не се резолва в хелото. И вие като не може да го резолвате, няма абсолютно никаква причина да получавате този мейл. Защо? Защото вие ако трябва да върнете някаква грешка, няма как да върнете тая грешка. И този мейл с грешката ще ви седи в кюто на вашия мейл сървър с седмици. Буквално по дефиниция до 3 седмици трябва да ви седи в мейл кюто, освен ако не сте направили настройки допълнителни на мейл кюто ви. Този имейл с грешката, че не може да бъде деливърната почтата при вас, трябва 3 седмици да се опитвате да се вързвате, да се вързвате към този мейл сървър от среща. Към този несъществуващ хостнейм. Така, можете допълнително тук да правите ето Hello Access. Нека да го проверим, защото аз тук съм направил някакви неща. Значи, има някакви IP-та, които съм казал, че задължително не искам да получавам от тях почта, поради простата причина, че съм получавал много спам от там. Така, тук с брат ми сме си играли нещо и сме го направили това нещо. От друга страна, пък има някакви хора, като например една от банките ни, които не им са много добре настроени сървърите и поради тази причина трябва на хелото излично да им кажа, че ги приемам, защото са кофти настроени сървърите им, иначе няма получавам почта си от тях. И да, получават са някакви такива, когато имате малко по, да го кажем, драконови мерки, които за мен не са, тая конфигурация е моя мейл сървър на Yuhubis и не са супер драконови мерките за security там, даже са малко, обаче някакви простички неща фейлват в много сервиси. Понякога не е под ваш контрол да кажете на банката, оправете си мейл сервиса, въпреки че аз съм писал много пъти. Затова отивате и на вашия мейл сервер, правите exception за етия глупаци, Така, нататък. След това имаме, това тук е само за Hello.
След това имате Recipient Restrictions, които също може би ще искате да сложите. Това са ви за ръцапата to командата, какво искате да проверите. Check Client Access, Policy by Machines, това даже вече не си спомням какво правихме с него. От моите мрежи дефинираните алаваме, SSL Authentication, т.е. ако си авторизиран, т.е. написал си юзер и парола, за да се логнеш към SMTP сервера, тогава окей. Реджектваме абсолютно всички, които не са авторизирана дестинация, т.е. мейл, който има ръцапата ту с домейн, за който аз не съм дестинация. И реджектваме пак non-fully qualified domain name recipients. Изпращаме примерно имейл на MM без @yuhubis. Разберете. След това имате client restrictions. Под client разбирайте IP адреса, от който е дошъл клиента, от който се вързвате. Като аз тук използвам RBL checklist. Знаете ли какво е RBL листа? Така, идеята е, че за всеки един IP адрес в интернет имате начин да му направите reverse host resolving. Тоест аз мога да кажа OK, host 31.12.12.1 е така, което пита name серверите за този IP адрес. Представете си, че аз вместо in addr arpa сложа там някакъв домейн друг. Това, което се прави е DNS блок листа се нарича. Човек, в случая Сашо Велин, си е пуснал DNS блок листа, в която добавя кофти мейл сервери. Добавя им IP адресите. IP адрес се обръща наобратно, точно както правим резолвинга тук, както виждате 31.12.12.1, т.е. не е така, а е наобратно 1.12.12.31, обърнато е цялото IP. За да е по-ясно, 1.12.20.31, този даже си има hostname. Така, това, което правим е, Велин си добавя такива адреси, само че неговия домейн. И моят мейл сервер проверява дали неговия DNS сервер ще върне някакъв резултат за този hostname, който аз му задам. Този IP адрес на обратно, domain. Ако неговия DNS сервер върне какъвто и да е отговор, различен от не съществува, моя мейл сервер казва този IP адрес се намира в тази DNS зона и съответно дропи клиента. Това е RBL DNS блок листи. Има такива много, Spam House, не си спомням кои са другите. Ако ви интересува за България, ето това е мейл сервера за България, който искате, DNS блок листата за България, която искате да използвате. Така, след това имате Sender Restrictions, откъде може, ето аз тук съм добавил вече още няколко за сендера самия, пак Велин, Spam House, Spam Corp, AbuseAd, всичките тези проверявам ги за DNS, проверявам ги дали имам Fully Qualified Domain Name и проверявам дали в Sender Access съм го дал. Ако е Authenticated, го пускам без никакво значение. Ето тук е така обаче, нека да погледнем Sender Access. Така, cat Sender Access. Ето тук е така, ето един пример на тапаци. Не мога да си получа почтата за фактура от A1, защото има кофти настроен сервиса. И на други също така. Така че, когато се наложи понякога, трябва да пишете такива ексепшъни изрично. Така. Сега, SSL Authentication-а, ние мисля, че с това ще приключим. Само да погледна тук, ето тук какво ми остава. Командички малко и така, Verification, Rewriting, Relaying, Authentication-а да го прегледаме. И добре, Authentication-а и командичките. Значи,
Постфикса, къде беше Authentication, а сега са Authentication, да. Постфикса поддържа няколко начина за авторизация на клиентите. С юзери първо. Вариант едно ви е да използвате DovCod IMAP POP3 сервиса за авторизация, така вместо да държите юзерите и паролите за имейл, за имейл акаунтите на две места в постфикса и в DovCod-а, ги държите само на едно място и тогава това, което трябва да направите е да настроите DovCod-а, неговия сокет за авторизация да се създава в PostFix директориката и PostFix-а просто да може да пише в този сокет, при което реално PostFix-а през Unix Domain сокета се конектва към DovCod-а, пита го този юзер парола верни ли са, DovCod-а му казва да, не, и така се прави авторизацията. Вариант 2 е да използваме Cyrus SASL авторизация, като използваме SASL Out Daemon, Out D се казва, и вече това SASL Out Daemon може да прави много неща. Може да ви авторизира през ETC PassSLD, ETC Shadow, може да ви авторизира през PAM, може да ви авторизира през LDAP, може да ви авторизира през база данни, може да ви авторизира през който си пожелаете. Когато искате да държите юзерите и паролите на вашите имейл акаунти в база данни, някои хора, не знам защо го правят така, т.е. някои хора решават да не се възползват от това да използват DovCod директно за авторизация, а използват директно базата. Това има една единствена причина да го правите, когато DovCod-а не ви е на същата физическа машина, където реално деливървате почтата. Поради тази причина не можете да се вържете директно към DovCod-а и става малко по-сложна DovCod авторизацията, защото трябва да правите TCP connection. Не, че не може, но трябва да правите TCP connection. И поради тази причина някои хора казват, ми добре, аз ще го направя към базата данни, защото към базата данни ми е по-бърза връзката, защото по-сгрето има връзка към базата заради другите мапове, които имам. За мен няма много голямо значение как ще го направите, обаче важното е да знаете, че най-лесното наистина е да направите DovCod авторизация. Ако не ползвате обаче DovCod за POP3 IMAP, а ползвате примерно Courier IMAP, тогава ви трябва SASL авторизация и тъй като не може да шернете тогава през сокета на кариера, не можете да шернете креденшалите, тогава го правите през SASL с база данни. Okay? Сега нека да разгледаме как се случва цялото нещо. Имате малко настройки. Едното ви е в Master Conf на DovCod-а, трябва да му кажете в авторизацията. Значи това тук е конфигурация на DovCod, не на PostFix. Това е много важно. DovCod ще си говорим следващия път. Това е IMAP сервиса, POP3 IMAP сервиса. Където ви му казвате Unix Listener, ето ви го е тук, е така е пътя до Authentication сокета, казвате му какъв ще бъде мода, кой е owner и групата. И му казвате после какъв да бъде в OutConf. Допълнително му казвате какви механизми ще поддържате. Plain, Login, може да имате и CHAP, Challenge Authentication и още един имаше, който съм го забравил в момента. Така, като го направите това на DovCod-а, в PostFix-а, отиваме направо на това нещо. В постфикса му казвате SMTPD SASL type DovCod и му казвате SASL path private out. Private е релативна директория на Q директория на... коя директория беше началото? Да го взема да видите. На основната ви директория, в която ви работи постфикса. Съответно, виждате, че това е директорията. Това private наклон out е тази част от пътя, а не е просто от някъде съм си го взел, да съм си го измислил. И като го направите това нещо, в общини приключвате с цялата задача. Така, ако обаче правим SASL Authentication с SASL out D, това, което трябва да направите от тук нататък е доста по-различно. Първо трябва да имате Cyrus SASL Out Daemon и след като го вземате това нещо, трябва да го конфигурирате какво точно ще използва SASL Out Daemon.
Shadow, PAM, IMAP Server, външен, SASL Database, негов си, MySQL, PostgreSQL, SQLite, LDAP. Мисля, че и други неща поддържа, не само това. И след това, след като го настроите това нещо, което е отделен сервис, като го настроите и подкарате, в постфикса, айде да отидем на постфикса, тук има, сега, в тази документация тук има показано как да си конфигурирате SASL Alt Demo. Обаче няма описано как да го билднете и как да го конфигурирате при различни ситуации. Т.е. това е best effort, може и да сработи, така да го кажа. И това не е много апдейтвана документация, така че във вашия случай за вашата дистрибуция си търсите сайта SASL Alt Demo, как да го инсталирате на вашата машина. Препоръчвам за SASL-то да не се занимавате и да си го инсталирате от пакет. В много редки случаи има нужда това нещо да го прекомпилирате, за да го ползвате от source за нещо различно. В най-добрия случай не, просто използвайте DOF код за авторизация. Много пъти ще се застреляте в кръка с тая авторизация. Накрая, като си подготвите всичко в SASL-то, му казвате на кой адрес да ви достъпи. Тук е така. Първо му казвате Enable SASL Authentication и след това трябва да го конфигнете. Дали искате Broken Clients? Broken Clients, какво е? Стандартно, ако виждате, авторизацията се случва по този начин. Вие казвате, че поддържате авторизация и в случая тук Mail Server е казал SMTP, той е казал Digest MD5, Plain и Cram MD5. Обаче някои клиенти не разбират от това е тук и така и трябва да е с равно и авторизацията я праща два пъти, веднъж с Space и веднъж с равно за по-стари счупени клиенти. Така, след това му казвате security опции на SASL авторизацията, TLS, дали да е само по TLS и чакай къде възваш SASL-то, извинете. И тук е така някъде, тя му кажеш пътя до SASL-то, да. Моето е здов код. Някъде трябваше да му се каже. Значи казусът е следния. Вие SASL Alt Demo-на трябва да си го настроите първо в Master CF-то, да си го стартира вашия mail сервис. И вие след това тук трябва в SASL, SMTPD SASL Authentication да му кажете кой сервис трябва да се използва за авторизация. Защото иначе реално няма как да се вържи постфикса към вашия SASL Alt Demo. И просто явно доста време го ползвам и SASL тук. Вариант едно ви е да си направите да си направите Standalone Demon и да се авторизирате към него през хоста и така както е описано и NET, хоста, порта и така нататък. Вариант 2 е да ви се статира от постфикса и тук да му кажете просто, че еди кой си сервис от Master CF-то. Това ще го няма тук описано, обаче не знам. Тя ще да го има някъде. Спомням се, защото съм го правил няколко пъти и беше много неприятно. Като се щупи нещо. Добре, независимо от това, накрая има важни неща, които трябва да знаете за авторизацията. Как да я проверявате. Самата авторизация, зависимо от типа, има начин за изпращане на alt командата. Разгледайте RFC-то, най-простото нещо, което трябва да знаете е alt plain. И след това подавате B64 encoded, юзернейма и паролата.
Как точно? Ами под баш може да използвате това нещо за научалекта. Нулчаракта, нула юзернейма, нулчаракта, нула паролата. Това нещо ни генерира, ето е този B64 текст. Идеята защо го пращате в B64, а не е clear text, не, то пак е clear text, но е просто B64 инкодното, за да не се хендълват special character. Защото вие ще сложите някакви special character в паролата, и така тези Special Characters ще бъдат B64 инкоднати и ще бъдат само Alphanumeric Characters вече. И протокола няма нужда да се грижи за хендлинга на Special Characters. Разбирате ли? Така, ако трябва да се вързвате с StartTLS към даден mail сервер, можете да не го правите с Telnet, защото с Telnet е така, можете да направите готиният трик с OpenSSL sclient-connect сървъра под 25 и има тая магическа опция StartTLS SMTP и това нещо ще ви изпише StartTLS командата след като се вържи на под 25, което е готино, защото тук нататък точно направи хендшейка, всичко и вече ще си говорите с mail сървъра, все едно си говорите с през Telnet с него. Така. И трябва да погледна какво беше точно за връзката на Сасала от демона, че не съм направил скоро. Така, следващото нещо, което искахме да разгледаме. Lookup table-ите, архитектурата, командите първо. Така, постконф в командата ви я показах, но пак ще ви я покажа. И тук е така, давам лес. И разглеждаме надолу, това са всички опции, които имате. Всяка една от тия опции може да бъде използвана като променлива. Имайте предвид обаче, че като използвате map променлива, то тя може да бъде от дясната част след равното, то тя от лявата част трябва да бъде пак нещо, което приема map. Да я объркате типа на променливите. Примерно, тая променлива е стойност string 3 дни, и това не може да го асайните на променлива, която очаква map от другата страна, разбирате ли? Готиното на PostConf е, че има една опция, която ме много ме кефи. Само да видя нещо, което най-вероятно може да съм сменил. Много по-лесно ще стане на тази машина тук. Less main CF. Да. Така. Тире D ви дава дефалтната стойност на съответната променлива. Съответно, вие като сте си конфигнали нещо, не е нужно да знаете каква точно е дефалтната стойност, защото постфикса си има компайлната вътре и я знае. И вие може да изкарате с postconf-d и ако нещо се бъркате, какво беше дефолтното сега, къде да търся конфига, дето беше дефолтния, няма нужда да го правите това нещо. Просто му казвате на PostConf, дай ми дефолтната стойност, ето ви е дефолтната стойност. На всички други сервиси, с които съм работил, това е единствения сервис, който ви го дава това нещо, да ви даде дефолтната стойност да имате направо с команда. Да? Какво? Да, това вече е дефолт на всичките. Но аз исках да покажа за специфично една, която ви трябва само за една точно определена. Така, това е PostConf. След това PostMap-а. PostMap-а се използва с командата, за да направите от текстовия вариант на даден файл, който ви е map файл, неговия binary формат, който може да ви бъде BDRO, CDB, Hash, DBM, SDBM и така нататък. Трябва да имате предвид обаче, че когато работите с DBM, SDBM, Barclay DB-та, трябва да подадете два файла, pack файла, page файла и dir файла. Така, PostQ. Я да видим сега тук дали ще изкара нещо.
Така. Пост Кю и Пост Супер са двете команди, които най-често се бъркат, по простата причина, че те си помагат една на друга. Пост Кю ви дава възможност да флушнете Кюто. Какво означава това нещо? Да изтрите всичко от Кюто. Дава ви също възможност веднага да деливърнете някакъв мейл. Тоест някакъв мейл, който в момента ви е в Кюто, да видите какво се случва с него. От друга страна, Пост Кю, само че и това защо не съм го написал, ТРП, да. Пост Кю, ТРП, Пост Q-P е еквивалент на mail Q-командата, което ви листва какво имате като mail в момента в Q-то. Тъй като този mail сървър е само за моята поща и съответно не е чак толкова натоварен, не получавам, нямам нищо в mail Q-то. С -F бих изтрил всичките мейли от Q-то. Пост Супер от друга страна може да изтрирате по-отделно всеки един месеч. Примерно искате само едно имейлче, което така или иначе от 3 дена не се деливърва до съответния сървър. Искате да го изтрите, няма проблеми с -D. Това е за Пост Супер. След това можете да направите, изпрати го този имейл, обаче този сървър му няма да се върне скоро. Не искам да се опитвам всеки ден да го пращам. Може да го сложите on hold този имейл. След което можете да го релизнете с главно хаш. И съответно малко хаш put on hold, релиз с главно хаш. Или Q. Сега, представете си, че имате 10 000 имейла в Q-то. В момента даден имейл ви се намира на 5000-то място. Това, което може да искате да направите е да го хвърлите най-отзаде, просто да го изместите най-отзаде. Съответно с RQ можете да го прехвърлите от 5000-то на 10 000-то място. Purge temporary files. За много от мейлите има temporary файлове с attachment и така нататък, които вече може да не ви трябват, но не е стигнал момента, в който трябва тези файлове да бъдат изтрити. С тази команда реално изтрирате тия temporary файлове и се освобождавате място. Рядко, но се случва след краш на файловата система да трябва да проверите структурата на директорията на постфикса. Това нещо се прави с -S опцията. Sendmail командата или mail командата също са командите, които се използват за изпращане на поща локално. Какво означава това? На командния ред искате да изпратите един имейл, ето така, mail to mamait.infobiz, само че аз искам subject да му сложа, -s testing и това, което трябва да направя е да му дам някакъв текст, съответно някакъв testing. Така, това току-що изпрати поща на личната ми поща. Много скриптове им трябва да могат да изпратят поща локално. Може този домейн да не е на тази машина, може да е example.com. В една такава ситуация трябва този имейл, трябва мейл сървъра да изпрати пощата за вас. И това е sendmail командата. Когато се инсталирате postfix, mail командата ви автоматично бива подменена с sendmail на postfix. Когато се инсталирате sendmail или Exim, това се случва с съответно техните. PostDrop е командата, която се използва от SendMail командата за създаването на този имейл. PostCut ви дава възможност да му подадете Message ID и да ви отвори файла с самия имейл. Това нещо се използва, когато искате да анализирате хедъри или контент на даден имейл, който е изпратен. И последното нещо е PostMulti. В много случаи искате да пуснете повече от един инстанс на PostFix. Примерно един за едните домейни, друг за други домейни и така нататък. И вместо да пускате 3 отделни, 5 отделни сервиса, PostMulti е скрипче, което ви дава възможност да едновременно да си менажирате мултипо директории с конфигурации на PostFix. Много удобно и върши много хубава работа. Така, това са основните команди, с които работите с PostFix. Аз лично най-често използвам PostFix, PostConf, PostMap и тия двете PostQ и PostSuper. Другите не ми се е налагало да ги ползвам с години. Има още няколко командички към PostFix, обаче не мисля да ви затормозвам с тях. Така,
Искате сега да отделим от тия 20 минути, дето остават за verification и writing-а или да си ходим? Е, хубаво. Айде да си почиваме тогава.